И здравейте хора, и днес отново ще играем Sons of the Forest. Отново сме двамата, само самички на този остров и сега ще ходим да търсим опасата. И здравейте хора от мене. Сега ще отиваме до пещерата да вземем опатата. Тя коя пещера беше? Ето тук горе ме. Та отпред. Да, само тук напред. Три човека трябва да са пред нея. Като вземем опасата, ще се постараем да вземем и резачката, Да. за да може да събаряме по-бързо дърветата. Ако да пинем нещо, че не ще да бяга. Колко канибалско село, Данка! Чакай. Приготвя електрошока. Тук ми бе, давай. О, не, мислях го. Цак! One shot ли Айде! са, бе? Се Мащо състои. са тя, да. Копия ми в тялото биш. Бегай. Сега ще го надупче това. Замина. Уху. Аз съм мъртъв. Сега. Аре така, хедшот. Нали? Получи хедшот. Браво. Още един. Меснах го. По тебе ударих. Човек, аз съм на... Тук с Сигурно избяга. малко. О, платина имаш. Чакай. Те вземам храната си. Офитът още. Зад мене. Тия пак не умират, бе. Виж там жената плаче отзаде. Сега виж как ще държа главата. Тъс... Тъй. Да, ходим. Чакай. Още някой ли идва? Направо нещо, къде ще им бутнем палатките. Айде, няма вече канабалейшън. И сега хора продължаваме пак. Горе май, или? Да, горе. Ти от другия път ли тръгна да минаваш? Да бе, аз от другия минав. Там лесно ли сте? Ние от тази пещера сме минавали, защото тук взехме прашката. Но Да тогава бе, нямахме точно. зиплайна. Точно. Точно това. Тогава нямахме зиплайна. Ей, хора, не пристигнахме. Сега влизаме. Рени фенерчето. Не ти бе. Обаче виж тук са го апдейтнали, та преди нямаше вода. Еле? Да. На път. Паднах. Има ли хапчета? Има, да. И тиксо много имаше. Да, скачаме във водата. Идвам. Кой е директно това? Директно първията? Чакай, ела назад, ще ги отдавим просто. No? Ела ще ги отдавим само. Гледай са, опа, айде. Първият е готов. Сега би трябва да дойдат мутанти. Да, не съм умря. Убей го. Дай да влизаме. Газова бутилка. Газова бутилка. Още идват.
Ух! Пази се. Много са, бе. Да не кицам. Давай, аре, бе. Успеш да ги убиш да са хилна. Ево, убих я. С другата къде е? Убих ги. О, много трудни бяха, бе. Чакай да си взема хапчето, че... Чай си презаредашки пистолети, направо съм готов за стрелба. Да, аз ще си направя още молотов, ако трябва. Ударата, бе. Малко енерджия. Спусах се надолу. Чакай, аз идвам. Ние се презредим оръжието. Тук се спускаме. Опаля. Много че бързо. Оп. Трябва плуваме ли тук? Не, сам към мен идвай. Идвам. Рано има. Получи има много тиксо поне. Намери ли? Опад. Не. Не виждам доста канибален. И аз се оглеждам. Че как ма хитна ти... И зад мен имаше някакви, умрях. Сега ударих електрошока в земята. Умрях аз. Ще трябва да ме дигнеш, иначе ще ме разпълня някъде другаде. Да. Аре бе, давай ти, пистолета. Аре, измирай бе. Ти гадниче. Това бяха. Да. Чакай да се направя броня и да са хилначе, ама. О, яс. То достатъчно тиксо събрахме се. Още малко кокали имаш ли тук? Ай, тук има още един. Тук има още. Още един канибал. Сега ще го избавя от мъките му. Да не. Бомби, момби, ще го приготвя. Чакай, час. Какво стана? Тото нищо не стана. Виж коя Вирджиния идва. Дани, ляво. Не виждам. Чакай, че аз два молотова фърлих и кат не са даже и запалени, бе. Тут как ми излезе копието? Как го бутна, бе? Ма ти водата, той изгаса като го хвърляш. Той не е във вода. Да го преспах тоя. Чакай. Виж какви други два идват. Да, те сгадници. Бегай. Нямам кръв. Бегай, идвай. Имаше гранати. Убиха ма. Много трябва да се върна. Аре, умирай, бе! Ще ме дигнеш, ще умра. Аз съм много надалеч. Идвам, бягам до тебе. О! Героя ми не бяга. Давай. Игнахте. О, скочи. Как мога да удари това нещо? Да, я бягай, просто ще ги скипнем.
Дай, имат броня по небе. О, не, мислех Аре, кај да топа хита. лопата? Ой, двамата ме хитнаха. Бекай. Аз пробам да избегам някъде настрани. Да намеря гранати нещо. О, не, А, хитнах патрон! ма. Пак са тука. Те с мен убиха сега. О, трябва да се предпазя. О, мале. Сега идвам да те дигна. Аре, бе, остече ме само за секунда, бе. Трябваше ги издунгам с електрошока. Само... Или ти се разпълни? Не, ще замина някъде, не знам къде по-скъде съм. И няма си толкова много надалеч, такой са. Това е, че умрах. Аз намерих една дупка, където не мога да минават. Само ги дупча. О, не. Чувам как стреляш, така че съм наблизко май. Те са бъгнаха, не мога да минат. Знаеш къде съм? Къде? Зад мен си. Перфектно поне. Да, за тебе. Самото начало на пещерата съм. Подпалих ги поне. Дано да умрат. Данка, самото начало на пещерата съм. Какво да кажа? Трябваше да ме спасиш. Отрепа ли ги? Чакай, пробвам с кръста да ги таковам. Не бе, те с кръса ни горят, само ние демоните. Аре, умирай, бе. Що не умира толкова лесно, бе? То си има много живот. Убих един най-накрая. Граната взех. Още граната. Да си взема граната, поне да метна. Дано да го хитне, защото е там горе пък. Нищо не помогна. Аре, слез долу, бе! Убих ли го сега? Да. Убих ги двамата, аре. Ето Ела тук го е. режем това. Аре. Ма вътре може да знаеш. Поне имам броня. Има и тук гранати. Тук вземи от кутиите. Да. Къде аз фръкнах у въздуха, бе? Чай с това бронята. Да, я слагам. Директно слагам чаман. Охо, те дават по 2 брони. То е хубаво, да. То копия как се правиха, бе? 2 пръчки, нож и тиксо. Нож и... Тиксо няма. Аре, да съм. Ето. Ти имам право къде си ги закарал от тия канибаля. Само ги влача със себе си. Тук ли да е ти? Тук е лаптопа. Само лаптопа. Няма нищо. Аз едно копие ще отзема. Добре. Готово. Айде, вземай. Режи. Някакви батерии във въздуха летят. Изведнъж сам. Те бяха фръкнали батерии, чове. Тъй. Чакай да се взема хапчета, бе. Това забравих да се взема.
Все. Патроны. От 30 штука. Какво? Защото си клекнал, гледаш инвентара или? Правя молотовки. А. Я ще направя няколко. Това аз преди малко си ги свърших всичките. Не, директно му. Май глата го хитна? Браво. Аре бе! О, не! Ела назад ще го дайме, ела назад ще го дайме. Тук. Влиза водата. Айде, влезе. Да. Ела по-назаде. Аре, бягай бе! Пробвай се да бягаш. Сега не? Той много дълги крака има, бе. Ще за водата да влезне. Аре, готово е. Да, готов е. Може да вземем месото? Кожата му. Не, по водата не може. Не. Нищо. Пак е по-добре. Къде отиде този? Това копия твоето ли е едното? Аре, умирай бе! Мъртъв. Ето като стяка едно копия Не. забито за нас. Благодаря. Направо ме изчисти. Мъртъв ли се? Не. Той много ми махна от бронята. Аре, умирай бе! Дай да влизам. Тук има ли нещо в тясно? Ето е. Кое е? Тук е май уфото дед биш. Или радам. Не. Не. Тук не можем да стигнем. Но тук е опатта. Да. Тук... Много работи. Да, наистина опатата. Не, накрая. Долу не може да слизаме, нали? Не. Да. Айде се махаме от тук. Да изчезваме от тук. И хора, сега ще се видим като сме вънка от пещерата. И така, хора, ние вече излезнахме от пещерата. Продължаваме сега да се вземем картата. Чекам стаята, ето да отворим за резачката. За резачката, да? Да. Да. Ама не съм сигурен дали тази карта ще вземе точно за този бункер. Може за някой друг. Ще видим. Ние Делта Планера имаме ли го? Кой да Не, имаме? нямаме. Май не. Делта Планера. Май не. Имаш ли нещо за пиене, бе? Абсолютно нищо няма. Чакай. Тук ще вземем една друга модерна брадва. Тук това е най-познатото място в цялата игра. Това с хубавата брадва ли сега ще вземем? Да. Перфектно. Ела тук има едноколки. Опа. Ама иде се би с канибалите, няма смисъл. Не се бия. Не мога го щупя.
Тут и виж. То тук е тази пожарникарската, брат, тя не е силна. Да. Да. Така, сега ще видим кой бункер беше тук. Не, Май тук не мисля, беше парадата. този беше с кухнята. Да. Малко патрони. О. И сега може нещо да си избереш хубаво. Е, тук беше картата. Коя карта? Ето, Чакай, седам. Бебе, тъпо бебе. И ти бебе ще ме убиваш малко. не моля да спрата с Къде е музика. карта? Не, да сте му да спреш. А, ето тук ви лежиш. Браво. Да, май за този бункер е тази карта. А, да, шишето. Абе, сега не трябва да те шета. Чакай да. Бързо става. А, да, ето е брадата. Идвам. Изчезвай, бе. А, ето е брадата, да. Ехе, толкова ли кружки имам, бе? И аз съм пълен с кружки. С батерии съм пълен. Айде са ме. Чакай. Шито май се направих сега. Да. Чакай, аз направо се направя едно, защото има материал. Защото аз пъхнах целия материал утре. И за колко пъхна целя? Еми... И аз не знам. Това 3D принтер е на Мерцес, виж има логото на Мерцес. Я? Я мръдна. Къде е логон? А, да, е, наистина. Само липса кръгче да бъде. Кръгче. Да бе има кръгче. Не бе, при мен е като квадрат. При мен е точно кръгло. Ей, той беше бронята тук. Нали? Тех меш. Да, тая броня за котия, тя не трябва. Нищо да се прави. Поне да се взема мастилото, което съм сложил тук. И това аз имам толкова много, така че мога да направя направо броня. Така, тая карта за кой бункер беше? Ще ходим да рискуваме да им дали е в този бункер, ето е резачката. Не е той. Аз видях каква е. Не е тя. Това е за там. Има един мъж върху нея. Еми тази има мъж. Къде тя карта, бе? Точно на тази има мъж. Не, къде се виждат картите? Ето я. Аз мисля, че е тази. Лия... Как се казваше тя? Я. Clear Planet. Ой, сега ще да. Сега ще проверя дали беше тя. И така, хора. Точната карта взехме. Проверих преди малко. Бошко, искаш първо да стигнем до ето и... Ох! До ето и сивото скачащо нещо. И после летяме към бункера. Мале как се притрепах. Кой ли това Да, и въздуха? аз преди малко се претрепах. Ай, как от най-малкото дръвче са такова се бутва? О, ето големите завои, дето взимат и нещо. Аз пък само толкова с малко тъкам. Един канибал. Да, наистина от малкото дръвче, наистина са бъде. Овде тук намерих друг бункер.
Чакай, чакай, Food and чакай. drinks. Това не е с храната. Човек, то не сме пълни с храна почти. То тук също има карта. Чакай, преди да си влезна. Ма тази карта е била за тук, Даня. Не, за оно място е. Тук ще отворих тук вратата. Хора, не пристигнахме. Аз пък. Добре, поне да взема нещо. Нещата от количките. Дай сега да влезем. Да видим кой има. Сега. Ето вратичката. Скачай, бе, падай долу. Да, той за храната. Естествено, един прекрасен мутант. Видя някакъв мутант ли? Да. Идвам. Уха! С някакви стрели ли го стреля? Ти взели арбалета? Още в началото ли беше той? Да. Не го видях. Ела ти го покажа. Аре. С 4 стрели го убих. Уха. Ей тука. Да, ето го. Перфектно. Ела да го отрежем. Вече много дълга анимация има, бе, не мога да го махна. Анимация има. Като намираш работи, бе, за ти говоря. Много батерии има, бе. То кога ще ни трябва, в принцип, да ги използваме? За фенерично? Не, те с големите за коли батериите. За електричеството. Там карта ще ни трябва сега. Чакай, първо насам. Първо да влизам. Та таба стъква и мога вляза. Тук има някакъв терминал. Карта някаква. Да, има. Перфект. Това е вече другата карта, май. Ама ти да резачката да беше с ти казах. Виж как е в другите терминали, Дани. Сега да взема това. Уха. Чудовища стават всичките. Да. То заради се разпаднал и всичко. Сега тази врата, че отвориме, вътре има страшно много такова. Мутанти. Така че от самата врата ще ги биме. Да, чакай първо да се приготвим, да видим кой има в инвентара. Защото те през вратата не могат да минат. Чакай да сложа бронята. И сега ще го оставим. Още колко ли броня мога да се направя? Много малко. Колко ли имаме? Нещо. Сега пистолета е зареден. Дай. Ето ги. Какво фърляш тук, бе? Аз не медах тази мотовка, тук съм на къцин. Бягай на вратата, Дани, бягай. Идвам. Тия са много силни. Това с тия демони горят с кръста, ма няма смисъл. Що не? Ела малко по-назале, О! Сега ще ги гръмна с бомбата.
Вау. Да беше казал по-рано, че бомба ще използваш. Браво, махна ми бронята. Аз как я помня. Ела по-назад, тут не ми е отговор. Гледаш как се разпроча от осаха. Не, аз так му захилвам. Копия имам, да. Тут го боткам даже пред вратата. Ох. Чакай, копията да взема. Какво влезе от мене? Кое бе? Опаля. Пезиската боцнах. Дай толкова водка и през вратата. Взема. На малко съм, нямам хапчета, наистина. Аз ще дам. Ти ме обида направо за твоята граната. Или ми даде бе? Директно ми даде. Даже ако пари вътре. На машата му набих яко електрошок. Какво прави тук, бе? Да. Главата Ще са му убима. Аз съм на едно хапа. И чакай да избягай, ама дигни. Какво? Торнадо биш ти? Не. Точно вънка сме си. Почти вънка, да. С арбалета можехме да ги стреляме, аз се сетих. Бе. Нищо. Както ли е. Това арбалета къде е, бе? Къде вържат? Ще го сложа на 3. Енерчето на 4. Бутилките са на 5. Перфектно. Той е презреден даже. На хапчета, докато долу стигнем. Може да сме хилнали вече. Ти идваш ли? Идвам. Я чекай малко, ти лазър, че не мога да го закача на арбалета. И сега стрелям по-точно. Да, бе. Нямахме и такова. Той не помага въобще. Аз като го насоча и то се изчиства лазърчето. Аз го сложих. Има ли други части? Ти като скопнеш и се паха. На пистолета сложих други работи само. На пистолета имам фенерче. То на пистолета, даже фенерчето няма батерия. Това е за помпата фенерчето. Да. Аз на пистолета го сложих пък. После може да се изкара. Аз май пистолета махнах, който ми май беше на едното копче. Сега ще видим. Не. Хедшот му дадох. То се е хилнал. Аз забих му с хедшот от главата. И той още не умря. Той скоро няма да умре. Умря. Как умре? С 2 патрона умират, бе. Не, защото просто такова. Просто при това го нагърмяхме с пърновото. Може. Да. Изпотири пак ми ги. Дай да вземем месото. Я сме месото, кожата. И с колко дропват? 2 даже. Така ме това дъртя. 2 дропват. Дай. Не чакай да се свържа само броня.
Хайде да дорат още. Няма смисъл да се събера. О, да. И защо да скачаме във водата? Идвам. Къде? А, там. Там продължава или какво? Да. То аз тук никога не съм минал, заради това не го знам. Да видим сега къде ще излезнем. При канибали О, къде? о, Аз ги стрелям с стреля. не мога да си изкарам оръжието. Аре, то ще го дайме. Он сам. Ей, Данка! Но трябва да презаредя. Бе, много ма задумкаха тя. Аз убих един вече. Още един убих. Няма хапчета вече. Ще дам аз сега. О, не, миснах кран. Ай, замина. Чакай, да ти дам хапчета. Има някакви бибита. О, още канибали. И то, че голямата братва ги чупи без проблем, бе. Давай, много бавна. Бавно е, ама пак. Един го убих с 4 хита. Тук би трябвало вече да излизаме. Дай. Даже виж, количка са ни оставили. Перфектно. И хора, тук ще приключим с този клип. Очаквайте час 2 скоро.